следобедното издание на Студио 3 днес очаквайте. Кои са светските личности и събития на седмицата и защо заслужиха нашето внимание? Вижте избора на Ивелина Кунчева за рубриката Звездомания. За здравословното хранене и лечебната сила на българските биопродукти в рубриката Свободен прием веднага след 16. Българският футболен съюз подписа с новия си спонсор. Националният отбор пък продължава подготовката си за евроквалификацията с Азербайджан. Той вярва, вдъхновява и пречиства чрез мистичен и магичен ритуал. Рождено право или древно наследство е нестинарството. Само в Студио 3. Темите в предаването коментирайте в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всеки делник. Точно в 3 по канал 3.